Сега имаме връзка с доктор Мишков, шеф на Бърза помощ. Добър вечер, доктор Мишков. Добър вечер. Говори се за линейки. Те ваши ли са? Моя призив към уважаемите присъстващи на митинга е да пуснат линейките, тъй като има стълкновение, имам сигнал за стълкновение и има пострадали, които имат нужда от лекарска помощ. Също така имам сигнал, че някои граждани не допускат линейките. Линейките не са за депутатите, а са за пострадали граждани. Призива ми е да бъдат пуснати линейките до местото на стълкновението между БАН и Народното събрание. Доктор Мишков, обещавате нито един депутат от левицата няма да се вмъкне в линейка, нали? Да, да, да. Добре, струва ми се, че това е силна гаранция. Шефа на Бърза помощ, доктор Мишков, с призив. Моля ви, пускайте линейките. Чухте, има стълкновения на площад Народно събрание и с протестиращите около него, така че има ранени. Те трябва да отидат Бърза помощ. Върши. Те в София, Владимир Танев. Добър вечер от правителствената зала на летище София. Буквално преди секунди президента Желев влезе в залата, но в същата секунда, в която каза добър вечер на чакащите около 20-30 български журналисти, той влезе в една странична зала, съпровождан от малко неочаквано, поне за мен, председателя на Висшия съвет на Българската социалистическа партия Георги Първанов. Сред посрещачите видях адютанта на президента Желев, генерал Стефан Димитров. Тук бе и началникът на канцеларията му, също юридическата съветничка Вержиния Велчева. Имаме очаквания, че след като проведе кратки консултации в една от залите на правителствения ВИП, президента Желев ще дойде при нас, чакащите го журналисти, за да направи кратко изявление. И с това, колеги, ще ви моля да не прекъсваме връзката с летище София. Да, ще се опитаме веднага да излъчим директно това изявление. Желев дойде пред журналистите и каза, че тъй като с обстановката, той няма да дава никакви изявления. Чак след като се запознае, той ще говори пред журналисти. Казах ви вече, че Георги Първанов, лидерът на БСП, бе сред посрещачите на държавния глава. Приближавам се с морифонът. Парламентарните групи и шефовете на политически партии с молба още тази нощ да бъдем свикани. Не. Този път съм повече от убеден, че техниката ще издържи. Съжалявам, Кирчо, съжалявам, дами и господа, че точно в най-напрегнатите моменти мобифонните връзки не са така добри от гледна точка на зареждането на акумулатора. Както и да е, президента Желев кацна точно в съсредовен полет от Париж на авиокомпания Балкан в 21:20 с 10 минути закъснение. В залата на правителствения ВИП го очакаха около 20 или 30 български журналисти. Съжалявам, Кирчо, ако се повтарям, не знае какво изгледа в ефир до сега от предишните ми 2-3 опита. Тези неща поне чухме. В мига, в който очаквахме доктор Желев да даде някакво изявление пред журналистите, той дойде, кимна на всички, каза пред микрофонът добър вечер и влезе в една от залите на правителствения ВИП, където направи, простете на земя, кратка консултация с хората от своя екип. Чакаха го, започвам с моята лична журналистическа изненада. Председателят на Висшия съвет на Българската социалистическа партия, господин Георги Първанов, зърнах минути след това и председателят на комитета по поща и далекосъобщение, господин Любомир Коларов. Президентски екип бяха неговия военен адютант, генерал Стефан Димитров, началникът на канцеларията, господин Огнян Стойков, беше и юридическата му съветничка Вержиния Велчева. След 2-3 минути консултации доктор Желев застана отново пред микрофона и изненадващо за чакащите го журналисти каза: съжалявам, уважаеми журналисти, но поради това, че нямам информация за теглите се събития в София, след като разуча подробно установката, чак тогава ще дам изявление. Това бяха единствените слова на доктор Желев, кацайки от Париж. Владо, какво каза Георги Първанов? Секунди след това се приближих с мобифон, за да опитам да включа на живо даващи изявление пред журналистите Георги Първанов. Успях да доловя единствено неговата фраза, че Социалистическата партия
разчита, че президента Желев няма да се отметне от предварително заявената възможност утре към 10-10.30 сутринта да връчи проучвателния мандат за съставяне на ново правителство на номинираният от Социалистическата партия господин Николай Добрев. Георги Първанов каза, че тази нощ поспешно се свиква и Консултативния съвет по национална сигурност, където знаете, че са представени ръководителите на всички парламентарни групи, министър-председателят, шефът на парламента, ако не се лъжа, министърът на вътрешните работи, министърът на финансите и така нататък. Толкова, за съжаление, доктор Желев наистина не даде никакво изявление, кацайки от Париж. Остава неизвестно дали утре той ще връчи проучвателния, дали ще връчи мандата на БСП за съставяне на кабинет. Повтарям само, че според лидера на социалистите Георги Първанов, те не допускат вероятността президента Желев да се отметне от предварително направеното заявление, че утре наистина ще връчи този проучателен мандат за съставяне на правителство. След всичко, което стана, моето лично мнение е, че президента Желю Желев има достатъчно основание да се отметне от това свое предварително намерение. Войски са заложени като щит, жив щит, направен около Народното събрание. Казвам срамна гледка, защото тези деца, те са не повече от 17-18 годишни, са сложени без щитове, с едни тренировъчни щитове, според мен, и без маски, а зад тях стоят по-старшите полицаи. Виждам и офицери, скрили се зад тези деца и не смеят да си покажат, а заставили децата срещу народа. Добре, че все пак има разбиране от хората и хората за сега посумяват да спасат тези деца. Страхът в тях е явен, някои от тях дори под страх, че могат да ги чуят старшите офицери, казват какво да правим, чака ни дисципа, ако не изпълняваме тези заповеди. Самите те не знам дали са наясно точно какво изпълняват, но все пак това е техният дълг. За сега хората, и аз се чувам, че тук Дари казва, се чува и целият посад, просто призовавам хората, тези деца, тези войници български да не ги закачат, защото едва ли те са измислили тази простотия, а тя е измислена от някой началник, всеки началник, който въобще не ги е виждал какво представляват. Нека дойде да види това ли е българската войска с тези тренировъчни щитове, които са изподраскани и без да има... И каските просто са смешни. Тук хората около мен ми подсказват на купили едни каски, които не подхождат на български войници. Дано не се стигне тези млади хора да бъдат въвлечени в действия, които просто ще стигне до нещо по-лошо. Около мен смърди отново, за пореден път смърди на газ. Отново беше пусната димка, която доста така лошо се отразява на хората, където са около нея. Линейките, около 10-15 линейки, преди малко бяха тук. Говорих с една от докторките от Бърза помощ, тя каза, че са повикани, защото тук е станало доста ранени. Имало. В момента виждам още една линейка, която си отива. Аз там, където присъствах на бой между силите на реда и митингуващите, наистина се стигна, имаше доста кървавени, но те пък не бяха такива, че които са карани до болница. Сигурен съм, положението за сега е спокойно, дано не се стигна до пробив на този кордон. Повтарям отново, има доста, бих ги нарекал не стотици, а хиляди деца са докарани за да направят жив щит около Народното събрание. Сигурен съм, че тази заповед много е интересна, този човек дали ще смее, дали има очи да се покаже пред тези войници и да им обясни защо в тази вечер ги е пратил тук. А пък по-възрастните и по-старшите, тези, които с пълно бойно снаряжение са се скрили за техният гръб. За сега толкова, Валентин Гранчаров, Дари Кради, София. Сигурен съм, че никой от протестиращите няма да посегне на полицаите и хората от вътрешни, младежите от вътрешни войски, които пазят. Решенията трябва да се вземат не от офицерите, а от политиците, които сега са в парламента. Хората ще останат там, докато бъде взето адекватно решение. Сега Ирина Алексиева. Добър ден, Кирчо, чуваме ли се? Да, отлично. Тук ситуацията е много любопитна. Имаше едно съмнение, че с линейките, които влизат в парламента, се извеждат депутати от левицата. Оказва се обаче, че опозицията внимателно проверява всяка излизаща линейка от парламента, да не би някой случайно да излезе. В момента, според информация от опозицията, се оказва, че левицата се е събрала в пленарната зала и там се мисли нещо. Текат преговори също така да бъде гласувана все пак тази декларация, но какво ще стане, никой не може да се ангажира с конкретно мнение. Иначе около парламента започна поредната жива верига, също така започна избухване на бомбички около отцепената централна част на парламента. Също така любопитно е,
хората се движат напред-назад. Попитах ги да не види да си отиват. Отговорът беше не, но просто ние студено и се опитваме да се движиме. Затова сменяме просто местата си пред различните части на парламента. В момента парламентът е здраво ограден, но вътре в него би могло да се влезе през някои от счупените прозорци. Много хора са се накачили на прозорци от към страната на демократичните сили и стоят така. Някои от СДС излизат отвън, показват се на прозорци и след това се връщат обратно. Хората все повече се концентрират обаче около централната част на самия парламент. В момента няма информация поне отвътре, от опозицията, това, което ни успяха да ни кажат, че няма информация за вътрешни войски, които да се намират в момента в парламента. Ирина Алексиева, Дарик, Радио София. Сега Елена Фурнаджиева. Елена. Здравейте отново от сградата на парламента. Точно си мисли за това включваме да ви кажа, че тук нищо интересно не се случва, но се оказа, че точно през последните 5 минути се случиха няколко интересни неща. Едно от интересните неща е, че парламентарната група на Съюза на демократичните сили реши да излезе от парламента, за да се слее с множеството, което е навън. Другото интересно е, че Ердин Сугарев току-що се върна от своята разходка навън и ще ви разкажа какво са му разказали хората, но преди това искам още веднъж да ви съобщя уверенията поне на тези шефове на полицейски, специални полицейски отделения, които са тук вътре в сградата на парламента, че те заповеди за бой и за насилие не са получавали и нямат такива нареждания. Какво се случва навън обаче? Ето сега господин Ердин Сугарев пряко по телефона. Добър вечер. Добър вечер, господин Сугарев. Ало? Господин Сугарев, добър вечер. Добър вечер. Току-що бях навън извън парламента, където стана ясно, че хората ги бият пред задния ход на Народното събрание. Ние имаме също такава информация. Изложени вече няколко линейки са сранени. Хората споделиха, че бил пребит доктор Кръстев, бившия вице-президент на Подкрепа. Изобщо ситуацията е много напечена. Те са решени да стоят със стената на всичко, до когато могат. Непрекъснато гърмят бомбички, хвърлят се димки и въобще е доста тежка ситуация. Господин Сугарев, да, Елена. Надявам се, че връзката не е прекъснала. Буквално преди броени минути пред прозорците на Съюза на демократичните сили на тяхната стая избухна поредната димка, която тук ни позадуши малко, но прозорците бяха затворени. Линейките около парламента са над 20. Тук колеги споделят, че през 89-та година на 14 декември, когато имаше подобна жива верига, точно с линейка опитаха да изведат един от депутатите, намиращи се в сградата на парламента. Да се надяваме, че тези линейки са тук, за да помогнат на хората, а не за да извадят нелегално депутатите от социалистическата партия. Елена, чуваш ли ме? Да, чувам те. Мога ли да те помоля да попиташ някой от началниците на войниците, които са отвън, да им предадеш нашите информации, информацията на господин Сугарев, че хора отвън все пак се бият, въпреки че отричат. И ако трябва да направиш и връзка с някой от нашите репортери отвън, които са очевидци на подобни побоища, за да бъде заведен някой от тези началници, за да види какво в действителност става. Аз още веднъж ще и повторя, че с всички шефове на отделения, които са тук вътре в сградата на парламента, съм разговаряла и те бяха категорични за кой ли път, че те заповеди такива не са давали и не са получавали, но става дума за поделенията, които са вътре в парламента и го охраняват. А сега предавам слушалката на колежката Весела Петкова, която също е научила нещо тук от сградата на парламента. Весела, чуваш ли ни? Добър вечер. Депутатът от Съюза на демократичните сили Марио Тогарински съобщи, че е издадена заповед, вероятно от МВР, до 10 часа, до когато е възможно да е разрешен митинга, да оставят хората навънка, а след това да ги разгонят с части от МВР. Според него това е един много тревожен факт и по някакъв начин той помоли чрез радиото да се предупредят хората. Другата информация е, че президентът Желев в
вероятно е тръгнал към парламента. От друга... Момент. Току-що научих, че доктор Желев е на летището, няма да дойде тук, а ще стига съвета за национална сигурност. Тази информация вече нашите слушатели имат. И така, по-скоро важната информация от вас е, че в 10 часа се очаква разгонване на хората според заповед на МВР. Разчитам да намерите опровержение от някой от... Това от една страна, само да продължа още нещо. Депутатите от Съюза на демократичните сили се опасяват, че ако парламента бъде поставен в невъзможност да се събере идната седмица, няма да има къде и пред кога да се закълне президентът новоизбраният президент Петър Стоянов и ще изпаднем в ситуация, в която ще имаме едно правителство в оставка, президент новоизбран, който няма пред кога да положи клетва и пълномощията му биха могли да бъдат поети от Благовест Сендов. Това също е нежелателно според опозицията. Благодаря ви, колеги от парламента. Припомням, че научихме, че парламентарната група на Българската социалистическа партия и коалиционните партньори се била събрала в пленарната зала. Трябва да е ясно на депутатите от БСП, че в момента има два пътя – предсрочни парламентарни избори или извънредно положение в България. От тяхното решение зависи кой от пътищата ще поеме страната ни.